Здравейте! Това е седмата част от втората серия видеа, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията. Продължаваме историята на голямата игра Draw Something. Въпреки използването на известните ни двигатели, след като Zynga закупува вълнуващата игра Draw Something, числата започват да падат надолу. Много потребители започват да отпадат, тъй като играта не успява да предостави ново съдържание и предизвикателства, които да дадат на хората усещане за непрекъснато подобрение и нови условия за по-нататъчно майсторство. Може би създателите на Draw Something са били твърде да заети да се интегрират с екипа на Zynga, за да добавят още думи, тъй като едни и същи предизвикателства с думи са започнали да се повтарят отново и отново. Елементът на творчество става нулев, тъй като хората рисуват една и съща картина отново и отново. Тук виждаме нещо, което не се счита за вечно зелено съдържание Evergreen, въпреки че има много начини да нарисувате нещо. Ако компанията не добави повече предизвикателства с думи за своите играчи, аспектът на креативността намалява и играта става скучна. Друг проблем е, че когато жонглирате с твърде много текущи игри наведнъж, тъй като дизайнът ви прави естествено да играете нова игра след всеки матч, както и да каните повече приятели да играят нови игри, можете да започнете да се чувствате като голямо бреме и да отговорите на всички тях, вместо да сте развълнувани от действителния геймплей. Както знаем, играта трябва да е доброволна и след като почувствате, че не контролирате играта си, да попаднете в мотивацията на Black Hat, което води до дългосрочни последици от ангажираността на играча. И накрая, играта губи своята популярност и привлекателност, защото има много потребители, които просто са заобиколили творческите елементи и са започнали да играят системата, като рисуват действителните букви на отговора вместо картина. В резултат на това много от хората, които имат наистина високи резултати, са били тези, които мамят. Хората ще упражняват своята креативност по множество начини, включително измисляйки такива за измама на системата. Юкай Чо казва, че в своите семинари за клиенти често получава и възможност да проучи как наличието на система, която е годна за игри, не е непременно нещо лошо и може дори да помогне на компанията, ако се проектира правилно. Въпреки това, ако се направи неправилно, това може сериозно да обезцени геймплея и ясно да деморализира преживяванията на тези, които искат да участват закон. Ако блокирате потребителите да изразяват своята креативност по начини, които са полезни за екосистемата, те в крайна сметка ще използват своята креативност, за да намерят вратички и да спечелят надмощие, като играят зад гърба ви. Техники на играта в рамките на овластяване на творчеството и обратната връзка е още една тема, на която трябва да обърнем внимание. Вече научихме доста за мотивационното и психологическо естество на двигател 3 – овластяване на креативността и обратна връзка. За да го направи по-ефективен този двигател, Юкай Чо включва няколко игрови техники, които силно използват това основно устройство, за да ангажират потребителите. Например, така наречените бустери. Играли ли сте някога Супер Марио и сте се чувствали блаженно развълнувани, когато вземете гъба или цвета, което ви е направило по-силен? Това са бустерите в играта, където играчът получава нещо, което да му помогне да постигне ефективно състояние на победа. За разлика от простото изравняване или придобиването на нови умения, бустерите обикновено са ограничени до определени условия. Можете да се насладите на чупането на тухли и хвърлянето на огън, стига да стоите далеч от опасностите. След като бъдете ударен от враг, вие се връщате обратно в естественото си състояние преди бустерите. Бустери като получаването на скачаща звезда в Супер Марио са ограничени от времето и временно дават на потребителите силата на непобедимост. През следващите 10 секунди, Юкай Чо влиза специално в YouTube, за да преброи тези секунди, играчът се втурва възможно най-бързо, понякога падайки в боксове, докато се наслаждава на адреналиновия прилив, използвайки мимолетната си сила. Така се докосва и до двигател 6 за нещо, което се поражда от нетърпение и критично ниската му маса. Това усещане да си овластен с нови, но ограничени бонуси
е вълнуващо и е изключително силен мотиватор към желаното действие. Много хора са готови да спрат играта, докато ефектът Star Invisibility е все още активен. В игри като Candy Crush, Boosters са също много мощни механики, особено за осигуряване на приходи. Играчът може да спечели или да купи ограничен брой бустери, които ще помогнат за преодоляване на някои от най-трудните предизвикателства на определен етап, като например получаване на трол от дъвка, за да победите заплашителния шоколад или цветна бомба. Подобно на дискотопка, за да премахнем всички бомбони от определен цвят. Без различни бустери и бонуси, играта нямаше да е толкова увлекателна, колкото е днес. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!